ти поръчам това. Добре си, добре си. Давай! Нали знаеш, че утре си в YouTube? Кръгове надолу, надолу. Ей, благодаря се! Дай надолу. Да стигат на Утре си в YouTube, нали знаеш? Нико Шия ми е казал, че се правя за момиче, обаче съм излез за момиче. Дай сега. Ще черпа един сандвич. Дай сандвич. Специално от мене за тебе, лично и категорично. Давай сандвич. Добре, беше там, бе. Дани, кака, бате, моля те. Не, защото утре в YouTube той, нали знаеш? Това ли? Да. Айде, Крисо, я да видя. Дай поне един хубаво качество. Ахо, гледай го, бе. Ей, давай. Стимат, бе. Давай стимат тебе. Сега, Крисо, давай, черпай един сандвич, веднага. Не, моля ти, спри го, моля те. Един сандвич. И се чакаме. Чакам те. Капваш ли сандвич? Не, че го поръчам. Аз па се напава шумно, знам. Не, ти утре си в YouTube, не знам да не знаеш. YouTube в Косачево не е известен, V-Box е известен. Не, в бокс не бате. Браво, казвай ми ти. Там през тебе бате тъпа работа. Чули бе, YouTube мене Крисо няма ли пускаш. Няма и си на хората.